Аляски. Къде моята Аляска? Не мога да я открия никъде. О, Аляски, къде си? Ела тука. Ела, мила, къде си? Аляски, къде си? А пък щях да й дам един кокъл. Ето кокълчето щях да й го дам. А пък я няма никаква. И сега какво ще правя с този кокъл аз? Сама ли да го ям? Няма и Аляска. А пък аз имам кокъл. А Аляска я няма. А пък аз имам кокъл за Аляска. Имам кокъл за Аляска, пък Аляска я няма. А пък имам кокъл. А къде е Аляска? Няма я Аляска. А имам кокъл, а Аляска я няма. Значи взимам го кокъла. Взимам го. Щом Аляска я няма, аз взимам го кокъла обратно. Взимам кокъла, Аляска я няма. Няма я Аляска, прибирам си кокъла. Иначе та няма, нали?